Аз го чувам. Тони има решетка тук. Но той е тук да е па. Да ни пързете от тук. Къде? Ръгна на някъде. А. Аха, мина покрай мене май. Откъдето тръгна, беше на... А, виждам та! Да, ето, ето. Добре, значи вас, вас съм видял. Омага! Една се отваря, една се затваря. Окей. Ми, сега минах, затвори се тая, тук те се отвори. Е, тая. Отворил съм пъзела на... Прасети! Holy shit! Жорка... Ами... Ко правим, ко правим? Въртим ли се в кръг? Трябва да се въртим някак си тука. Дай в кръг. Окей. Къде ти отиде, бе, момак? Още не си тебе да знаеш. Бягай! Не! Не, не пъса, дали на улица! Не, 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 не! Айде, да ми! Дай се, зай, дай. Давай да направим една такова. Ни кула, ни кула. Най-горе е знак. На къ... Защо не мога скоча? Скачай, скачай. Как? Не става! Не мога да скоча! Дай ба, майка ти игра, дай ба! Ари, че ма гони прасето, бе, гъс прос! Не мога да ми скача героя, не ми скача! Фенер не виждам, гъза си виждам. Така. Така. Фак! Fucking shit! Fuck off! Fuck off, прасюга! Добре, втората клона е готова. Не мога да фърля, туи не мога да фърля, онуи. Аааа! Затворих ли те, мръсно прасе? Затворих ли ти, дебелия гъс? Аха, сега ще ма миниш от друга страна, дай ба, мама ти. О. Тони ще мина всички комбинации. Едно, две, три. Добре, едно, две, три, четири. Добър там тъс. Защо прасето ма подминава? Къде съм, е, брат? Защото идва тук, махни ма. Защо не мога да скоча? Това ми прасието идва, брат. Чуваш ли го? Да. Заради нас е тук. Майка ти тъпа игра. Трябва да се махнем. А после то откъде идва? Той е горе, беше горе, мене ма гони до сега. Искам да се върна там, ама... Откъдо би? Защото мога крак на кода само с комбинациите. RNG. Чуваш ли? А? Пак се чува, ама ако искаш проба, не си ги давам. Оооо, целих ми! Найс. Добре, остана третата ръчка. Трябва да се срещнем. Там. Аз опитвам да намеря пак ония квадрат, ама с дупката, ето не можах да скоча. И, освен да намерим къде е, да глостикираме пътя. Аз глостиквам в момента. И стонт пак съм на... Аз съм... Някакви гробища има тук, не гробища, ами... Паметници. Истина е лабиринта. Кой от всичките? Той не чувам. Той е тука. Знаете ли къде е пъзела ония, дето с Тонито го правихме? Не. А долу ли сте или горе? На лабиринта с това, с унези всякакви тела. Аха, чакай. Може ли да скоча? Защо не ми скача героя? Окей, тук има синглостик. Те са моите. Така. Ключовите. А, намерихме. Аз се въртя в кръг.
И не мога да скачам, да еба тъпата игра, да еба майка ти. Добре, аз... Трябва да се активира таймера, чака ми Георги. Interact, Alt, Left, Shift, Escape. Да, ама после ще много на шанс, брат. Тягаме... Ако искаш, може да пусим да пробваме някакъв път. О, то праз... Ааа, да майка ти, дай ба! Ай. Шуляша, търчим.